Що си спееш? Една песен на Кристина Агилера, The Voice Within се казва. И Данила мама. А, Данила мама? Да. Няма да можеш да изпееш. Вие ще прецените дали ще успееш. Не, ти ще прецениш дали ще изпееш. А ако се изложиш? Няма да се изложа. Добре, дай Данила мама. Първо Данила мама, така ли? Да. Добре. Спокойно. Данила мама. Тига толкова. Изложите се? Не. Не си. Благодаря ви. When there's no one else, look inside yourself like you're all desperate and just trust the voice within. Тига толкова. Искам да чуя каква ти е мечтата. Искам да се развия като певица до такава степен, че да добие освен популярност, да развия още повече това, което мога, ако смятате, че го мога достатъчно добре. Кога ти мечтата? От всяка ли? Не ще кажеш да победя, да спечеля. Мечтата ти е... Твърде смело, за да го кажа. Защо? Просто, защото има също много добри. Надявам се много да победя. Надяваш се или мечтаеш? Ще направя всичко възможно, стига да ме одобрите. Е, това е важното. За да стане от тук нататък, трябва да минеш първо да, тук, просто... после следващия тур, после следващия и в състояние ли си да го направиш? Да. От мен има да. Аз искам съвсем малко да чуя от песента на Силвия Кацарова Топъл дъжд. Топъл дъжд, чакан дъжд, плиснал в миг и очумял, как света изведнъж стана по-красив и бял. Защо ли ние изпяхте една поп-фолк песен? Поп-фолк песен? Да. Защото мисля, че много добре ще пеете и поп-фолк. Циганска е душата, циганско е сърцето, плача аз горката, страдам се по него, очите му сънувам. Хора, какво искате? Тя ви изпя 4 песни в 4 различни стила и всяка една изпя убедително. Разбира се, че имаш моето да. Имаш 5 дата.